Следващата лекция на Ванката и той ще ви говори за сета. Здравейте, казвам се Иван. Исках да привлека вниманието към нещо, което научих преди 2 дена. Става дума за сета, което е Comprehensive Economic Trade Agreement. Става дума за търговски договор между Канада и Европейския съюз. Значи, ако погледнем в Wikipedia, там ще се прочете, че това е Free Trade Agreement, което ще рече търговски договор без такси за импорт, експорт, т.е. по някакви начини е направено търговията да се случва по-лесно. Обаче, понеже се създаде някакъв шум около това събитие, има някакъв обществен отпор, значи какви са двете страни, т.е. тези, които са за сета, какво казах, тези, които са против. Значи, поддръжниците са на мнение, че 500 милиарда евро ще бъдат спестени от данъци. Ще има по-лесен трансфер на работна ръка между страните. Но тези хората, които са против сета, алармират за неща като отслабване на правата на европейските потребители. Също така, хората, които са запознати, говорят за сета като за закон, който е добър само за големите компании, големите корпорации. И също така споменават за едно нещо като ISDS, което е Investor State Dispute Settlement. Също така то е известно като ICS. Става дума за съд арбитражен, който е по сила, ако се изключи такъв договор, с по-голяма сила, отколкото конституцията на една държава. И в някакъв момент се получава така, че една корпорация, която има някакви интереси в някаква държава, защото е инвестирала и има някакви има някакво производство, тя може да осъди държавата, ако държавата иска да просто да си запази правата. Значи за това пример е как Филип Морис, който е тютюнова компания, осъжда Уругвай, за да ето уругвайците са вкарали закон срещу тютюнопушенето. Значи в Европа имаше протести, е имало протести, аз не съм бил информиран срещу сета. Хората казват, корпорациите могат да участват в писането на закони, заедно с самите държави. Интересното, което е в случая, значи има всъщност много неща, които са интересни и понеже аз не съм експерт, ви призовавам да погледнете на сайта StopTTIP, т.е. това се пише StopTTIP.org за детайли, но значи сме на Open Fest, значи какво пише тук? Преговорите се провеждат в тайна. Публичните ни представители знаят малко за това докъде те са стигнали. Хората не е позволено да виждат нищо от официалните договори, докато не са приключени всички преговори. Участниците на парламента им е позволено да четат тези текстове единствено в специално проектирани малки стаи, без експертна помощ. И също така не им е позволено да казват на публиката за това, което те са прочели там. И след като са прочели съответно представителите на парламента договора, те единствено им е позволено да приемат или да отхвърлят агримата, без да искат никакви промени.
Затова просто искам да кажа, че може да погледнете, да се информирате малко повече по